абсолютно всички футболисти в и пред наказателното поле на Евгений Александров. Ето го и Златински удари гол 1-0. Изненада Евгений Александров този шут с левия крак на Христо Златински. Отново той. Сега грешка на Моци, възможност за Джордан. Джордан ще изпревари ли тук вратаря на Лудогорец? На страничния рефер гледаме дали има право. И двамата успяха да играят с топката. Какво мисли Стефан за тази ситуация? По-скоро дуска. Виждате отново гола на Христо Златински в 13-та минута. Не видя въобще топката тук. Сега подава към Дания Бао. Той най-вероятно ще центрира. Прави го и възможност за отново Ернандес. За топката и Ешпиньо. Златински обаче футболиста, който отново стреля в нова грешка на вратаря Евгений Александров. И тук резултата вече става 0-2. Сходни ситуации. Сериозна предина в резултата. Ето удара. Лоша изява на вратаря на домакините и Козми Моци е футболиста, който успя да вкара топката във вратата. 0-2 след 25 минути игра на градския стадион в Ловеч. Днес определено не е неговия ден. Сега хубав удар на Юрген Джезула. Да не тръгнат още по-смело напред, но ако продължават да правят такива глупави грешки в отбрана, то може да стане изключително тежко за тях. И Руно Лумов тук пропуска. Даването е за Джордан. Той успява да овладее. Много грубичко влезе в краката на футболист на Лудогорец. А е с жълт картон само от минути. Страхил Попов центрира в наказателното поле. Козми Моци не успя да изчисти добре топката. След това битка между Александров и Джордан. На Александър Александров, а сега веднага и контратака за Лудогорец. Дали няма да падне и трети гол? Кишеда позабави се твърде много и прекрасна намеса. След пак Дания Бао удар спасява Евгений Александров. С глава Ешпиньо изчиства, след което много лек удар. Ернандес в дясно е Ерон Лумо. Именно към него е подаването. Технично овладяване на Лумо. След това удар с десния крак, който минава в страни от вратата. Сега Цветков. Удар с десния крак на Александър Цветков в наказателното поле. Именно Ешпиньо в крайна сметка успя да изчисти топката. След това опит за удар на... Също него Александър Цветков. Най-вероятно ще играе сам Бао. Пробва и удар. Се забави. Сериозна битка. Топката стига до Златинов. Ще стреля ли? Подаването е към Армандо Ваюши. Ваюши центрира в наказателното поле. Там Асприля. Удар от движение на Асприля. Топката се връща в Ваюши. Сега Иван Горанов. Иван Горанов. Добро включване на Иван Горанов, който ще опита центриране, но... След 0-3 срещу Валенсия. Сега обаче шанс за домакините. Удари гол. Връщат едно попадение. Оранжевите с попадението е на Мирослав Манолов. Фалове. Ето го центрирането. Беше покрита засада. Нямаше. Тук получи удар Козми Моци, но в рамките на позволеното му се струва в играта беше. След което за опитен голмайстор като Мирослав Манолов не остана нищо, освен да прати топката в мрежата.